Приятели, здравейте! Добре дошли в днешния влог. Днес е ден 15. Уу, децата тук сега се прибират. Перфектно снимам. Хело, хело! Така ли, мамо? Аз ще стоим на игра две деца. Така ли? Да. Как сте, бе, Мишленца? Бяхте на вънка. Време се отрал. Буската малко на плазалката. Така ли? Амели, ама Амели или Бат? Амели са и сухи буските. Много. Уй, сега ще ги намажеме. Как сте, бе? Чакайте да ви разопаковам. Какво правите, Мишленца? Виждали ли сте пингвини екипирани? Ако не сте. Ако е пингвина. Ти си пингвина? Да. Верно? Да. Ама малък или голям пингвин? Да. Малък или голям пингвин си? Снимаш ли? Да. Снимам. Ама не там отпред. Ами имате. Качай си якенцето, кот. Ето тук е. Амели. Ето го тук. Ето. Якенцето. Закачи си го. Виж бата как се е закачил неговото. Да, виждам как си го закачил. Важното е, че го закачил. Айде закачулката го закачи. Качулката хванитата. Приятели, как сте? Как минава вашия ден? Аз днес бях доста заета, затова чак сега започвам да влогвам толкова късно. 4 часа е, децата се прибраха, но поне в целия влог ще виждате децата. Нали, кот? Какво правиш на мама на компютъра? А? Какво правиш ти? Приятели, имаме две правила в нашия дом. И това са... Първо тихо да кажа правилата. Ехо. Имаме две правила, децата, като се преберат от детска градина. Какви са, мамо? Я ги кажи. Първото правило какво е? Какво трябва да направим сега? Какво трябва да направим? Като сме се прибрали от детската. Спайдермен игра. Не да играем Спайдермен, а трябва да се измием ръцете. Първо. И второ да се преоблечем. Айде, върви ми ръце. Не. Върви ми ръце. Па, моите приятели, вижте как е седнал на мене. Виждате ли? Падаш, падаш. Йее, айде. А? А? Искаш да скочиш? Добре, айде. Ен, два, три. Хак! Айде да ходим да се преобличаме и да миеме ръцете. Ето, видяхте една истинска лудница за около 2 минути. Това е всеки божи ден, като се преберат децата. За 2 минути става пълна лудница вкъщи. Приятели, знаете ли какво засетих? Че вчера снимах, нарочно снимах как правя такос и още не съм го качила. Забравила съм да прехвърля видеото от... картата. Затова днес най-вероятно ще ви го покажа този клип. Да не се чуете, що ще бъда с друг пуловер. Да. О, отвсякъде ме дърпат. Брайан, хайде. Брайан, не е нужно да се заключваш, като си миеш ръцете. Вярвате ли, децата ми не са добре. Ехо! Отключи, Брайан! Брайан, отключи бързо. Отключи! Но мама винаги може да влезе. Брайан, не си си измил ръцете с сапун, видяхте? Да. Айде, не е с сапун. Да. Дай да помириш. А, с сапун е? Браво! Айде, трябва да се обличаме дрехите. Брайан, защото тия маги инфлуенца. Да, да. Айде, дрехите за пране. Искаш ли, тате, малко да ти дам малко сокче? Да. Искаш ли? Да. Хора, гледайте сега.
Това е сокчето. Магическото сокче. А, фокусирай. Не ти ли хареса, тате? Не. Не е ли хубаво? А направи като му го дадам хора, направо щеше да повърне. А, много забавно. Приятели, ако чувате викове краси, Брайан и Мики заедно сами ли се бият с зомбита? Така че не обръщайте внимание. Докато те се бият с зомбита, аз бързам да направя новата занимавка за деня, а именно домашен сняг, с който децата могат да играят вкъщи. Единственото нещо, което ще ви трябва е сода и обикновен балсам за коса. Приятели, ето готовия вариант. Отне ми не повече от 2 минути. Използвах, вижте колко опаковки. 1, 2, 3, 4 опаковките. Не знам по колко са, но по 200 грама. Значи 800 грама сода бикарбонат. Ето така изглежда. И вижте кое е най-готиното. Може да си играеш с него, да правиш топки. Виждате ли? И мирише много хубаво. Чухме ли нещо? Аз май също чухам. Ми не знам. Яла да види от тази страна, какво има. Снежен човек! Това е бухал. Това не е бухал, това е снежен човек, бе, тате. Джуджо е направил снежен човек и ви е донесъл сняг. Искате ли да играем със снега? Да. Да си направим и ние снежен човек. Има ученец. Падаха в ученцата. Нищо, ще направим една снежен човек. Вижте. А, но само. Нищо, ще го намериме. Трябва да махнем ученцата. Джуджо, колко си мил. Благодарим ти. Да, но това е истински магичен сняг. Джуджо е донесъл магически сняг. Снягтата да мога да правите топки и да си правите снежни човеци. Сега ще ви дам по една паничка и ще си направим малко да си играем. Искате ли? Вие казахте ли благодаря на Джуджо? Еми... Кажи благодаря на Джуджо. Къде е? Амир, ти каза ли так-так на Джуджо? Так-так, Джуджо. Е падна. Ти падна. Ма нали знаеш, мамо, че не трябва да го пипаш? Трябва да му пипаш. Защото че му изчезне магията. Мамо, той падна. Нищо, мамо, сега ще го поместиме. Дръщате за малко. Амир, го цунка. Тъй като не трябва да го пипаме с ръце. Леко, тате, гледай в чинията къде слагаш. Тъй като не трябва да го пипаме с ръце, ще го хвалим и така, за да не му изчезне магията. Чао, чао, Джуджо. Това като рак. Ей, тук да гледа. Така. Мамо, къде са ученцата? Ми някъде си... Еми някъде си ги заровил. Айде сега ги откри. Чакайте, сега ще ви дам по една кабичка, за да ви е по-лесно. Приятели, днеска снимането се опропасти изцяло, защото тък му взех камерата да снимам как се играеме с снега, който Джуджо ни донесе. И ни дойде съседката на гости, тя е много разговорлива. И сега е 6:30, вече тя дойде в 4:30. 2 часа ни беше на гости и не можах да снимам. Добре, че вчера забравих да включа частта, в която ви показвам как си правиме тако, защото много от вас ме помолиха да покажа рецепта за тако си всичко. Така че ще мога да включа сега тази част от видеото, която вчера забравих в днешното. И днес няма да пропусна влогмас, иначе се притеснях, че ще пропусна влогмас. Сега смил се да я слушам, обаче в главата ми така се извикам, не, сега трябва да снимаме, трябва да имаме влогмас. Докато те се занимават долу, аз ще направя вечеря, днес е тако вечер. Правим си такос много често, те са много популярни тук в Швеция, аз за първи път в Швеция ядох, защото тук в магазина се продават ето тези специални подправки, които са за тако. Аз ще се опитам, защото видях, че на гърба на етикета пише какви са подправките, които са смесени в тази тако подправка. Ще ги напиша, за да може и вие да си ги направите, защото знам, че преди като съм ви показвала, че ядем такос, много от вас са искали да видят рецепта. Но е малко трудно, като използваш такава готова подправка, но видях, че има
Кимион и някакви такива неща. Ще ги преведа и ще ви ги напиша, за да може и вие да си направите. Много е лесно. Трябва ви подправката, която аз ще ви напиша, както и 500 грама кайма. 500 грама кайма ни стига на нас четиримата, като винаги даже оставя малко. В зависимост от това колко хора сте, ще може да ви трябва повече. Ние по принцип я правим с телешка кайма, защото такава обичаме, но вие ако не обичате телешка кайма или ако имате свинска, може да я направите и с свинска кайма. Не знам, пробвала с пилешка кайма, но не знам дали ще се получи. Има и други такива подправки, които са за енчиладас, които пак изглеждат като такос, но са с пилешко. И тях също си ги правим често, но днес ще ядем тази с кайма. И ще ви покажа какво трябва да направите. Първата стъпка е да запържите каймата с подправката и 100 мл вода. Като първо запървате месото, като покафене е леко, добавяте подправките, изливате 100 мл вода и оставяте на тих огън да се изпари водата и да стане нещо като попива и става леко като сосче, но съвсем леко. Ще видите как изглежда и по-нататък ще ви покажа следващите стъпки. Докато се прави месото, ще направя и гуакамоле. Тъй като нямам всички съставки нужни за едно истинско гуакамоле, си правя едно мое, което и децата ядат, и ние ядем, и всички са доволни. Слагам чери домати, които нарязвам на ситно, на купченца. Две авокадота и половин лайм или малко повече от половината, сол, черен пипер. По принцип може да се сложи и силантро, което не знам какво е на български. Не се сещам точно как се казваше, но ние нямаме в момента, иначе много обичаме. И може да се сложи ситно нарязан червен лук, но тъй като децата не го харесват, заради тях не слагаме. Ето сега тук ми се прави каймичката и ще направя нашото псевдо гуакамоле по-българено. Ето така изглежда завършения вариант на нашата тако вечеря. Може да си нарежете каквито искате зеленчуци. Аз нарязах това, което има в хладилника, краставици, домати, по принцип ядем и чушки. Имаме царевица, сладка царевица, черни маслини, може ако искате и зелени маслини, кашкавал задължително, настърган, гуакамолето, което направихме. Това са тортила хлебчета, които използваме. Точно същата марка, не мисля, че може да се намери в България, но знам, че в Lidl продава такъв тип хлебчета. Те вижте как изглеждат така, като арабските питки. Така че ако не може да намерите точно тортила хлебчета и арабските питки бих свършили работа. Друго нещо, което ще ви трябва, ако искате разбира се, е тако сос. Аз ще се опитам да намеря рецепта, която мога да ви оставя по-долу, защото не знам дали в България се продават такива готови сосове. И последното нещо, което ще ви трябва е заквасена сметана. Тази е с някакви подправки, не съм точно сигурна с какви. Така че сме готови, отивам да викам децата и Мики и да започваме. Приятели, най-честата грешка, която може да направите като едете такос, е да си напълните питката за супер много неща и после да не може да я завиете, но в принцип се завива ето така. Хоп. Мама, хоп. Аз искам да ви държи. Маля не, и ядете. Приятен апетит. О, мали! Как е? Нова. Браво. Не губам! Абе, не кажи лека нож! Лека нож! On the night when dreams...